Нали сте виждали как майка търси брод и гази в ръце с детето си през придошла река? По бързия на времето, през смъртните талази, мен партията ме пренесе и така. Прости ми, майчице, за моите предишни. Прости ми дезертьорството в съмнени излишни. Прости ми песните на страшна горест ти. Издуманите хулни думи ми прости. Оморгавял от твоето слънце, като твой обучен редник, аз пак съм в бойното седло на дите бързоретни. И колко трудно е да си наследник на боен път и на мечти съветни. Свой нерв привързал съм за всеки ден, за всеки час, за всичко тук е отговорен моя дълг голям. Тревогите и грижите си аз отроих сам. Днес, кънал като релса, всеки стих написан през урвите прехвърля мост и моята дежурна мисъл бутува с теб на пост. Един велик, един брутален век над мен се срути и в скутите ми своята съдба завинаги остави. Той безконечното въже на трудните минути навърза за челото ми на възили корави. О, възли на 100 въпроса търсещи решение! О, възли на напрежението! Зад моето чело, родени от съмнението, насрещни ветрове се бият, вият страховито, събарят канарио от нейните задачи, бълтуват с пясен, но не бе тревожно грамовито, връхлипат тежки облаци, мучат и плачат, и степочите се замерват със светкавици, кокочи буря, адска буря в дън душата ври, от нервите ми опрати тя звънки в струни прави си, и моя мозък осветкавичен гори. Денят умира всяка вечер, зрее през нощта и ражда моето небе обезната съвестта. То грейва и на целенясалите кирамиди вехите, то слиза кладенеца на отколешния стон. И вие, мои плакали очи, не си отзехте да гледате желязо, скел, батон. Живота от тревоги още гърба претоварен, ние всеки ден по-мъничко изгаряме. И някои са уморени рано, много рано, от темпове, събрания и планове. Ти, хлебоеди, слушайте! И аз съм хлебоед, загрижен за цената на брашното. И аз търча за лук и селе и варният магазина своя ред. Следа и аз тиража на спорт тото. Но смелите мечти, възвишените цели, нимат са вселето и печелившия билет. Да гледаш седмицата 2-3 пъти матч, да тръпнеш цял, че можел някой си играч и с леви, и с десния си крак да ритне топката така и еди как. Това ли са високите стремежи, идеалите? Това ли е на времето голямото вълнение? Не стоя лучен дъх и тотомания. Ти, мое мъдро, мое храбро поколение, изграждаше заводите, централите и белите гравадни здания. Знам, само гърло се не лъже, но нашата борба с оръжие, зато и не мина през пожари, през блокади и засади, зато и ли с Балканите тя огън партизански кладе, зато и ли на ръце пренесе не един ранен другар, и днес под скелите, зато и ли от цимент и вар белее нейното кораво, несломимо рамо, зато робей в домашна употреба само най-светлият, воюващият ни стремеж.
свой труд. Бакалница и кухня станали за тях. За тях партиен секретар си ти, стомах. Под дяволите празношумния пазар на суетата празна. На този свят съм мачи в кустничка чорба не съм дошъл. Седнал валека грамаден, на епохата желязна, аз си да скромал на деня по-острия чакъл. На моята съвест новото правителство реши, не са за мен съпласите минутни, когато пак човешкото сърце крещи над дните смутни в шепите порупни. Той е свят да видя слънцето, в ръка да взема плода на радостта, наливал сладост много векове. Написана е моята съдба поема в по-свободни бели стихове. И с теб епохо ние не се римуваме, но ритъмът един и същ е в нас. И не от вчера ни воюваме, и не от вчера в зной и мраз си вей на мой гръб работната рубашка попивала под тасолена на усилни дни. Не знам, ще доживея ли до старини. Не знам, дали в ръка стояшка ще търся порт и пътека. Дори да си отида рано. Нека. На мен ми стига, че на време се родих. Това столетие сега е мой длъжник. За него скръпи пот платих. Платил съм всеки негов миг. Платих му приживе. Уреждам с него сметка. Записал съм си партийни директиви и то през всяка нова петилетка ще плаща с лихвите на моите мечти. О, колко много има то да ми плати! Протегнати ръце, с отворени очи ще си умра. И след смъртта ми към зорилата зора ще гледат моите очи. Ще гледат до тогава. И моята душа ще бъде будна, дорде поела по посока права. Премине най-подир съдбата многолюдна и всички трудности през прохода. Пак ще бъда барабанчик похода и пак ще водя маршовата стъпка на родината. Аз, глас и съвест на епохата. Обедния кръстопът годините и пак ще се върти по стародавния си път земята. Денят на хората ще грейне още по-засмян, ще имат те редовен превоз до луната с експрес ракетоплан. Ще има пак звезди и кучета ще има виещи към тях като преди. Но нека вярата не оскъднява. Ясне е този мирен ден отвъд. На път!
човекът е човек тогава, когато е на път.